Проба. Голяма паца. Сега съм пуснал HD тъпотиите. Максимум. На максимум. На максимум е звука. И да видим как ще се чува. Отново пробвай с тъпата сена. Значи много ги намразих тия сени, сериозно. Но, както и да е, сетъпа в момента е DJI Action 4 камерка, която, lucky enough, може да се връзва с Bluetooth към DJI Mic 2 микрофоните. И всъщност в момента имам един такъв DJI Mic 2 предавател, е тук на якито, който през Bluetooth подава аудиосигнала към камера. Тъй. Какво получава самият предавател? Ами, от сцената 50S, която в момента пак нещо се EP, не знам дали е кабел или нещо друго, както и да е сцена 50S, която има 3,5 мм жак изход. AUX изход, така наречения. Ако го ползваш обаче, ти спират стандартните слушалки, които идват с 50S и съответно трябва да си вземеш 3,5 мм жак слушалки. Сена предлага такива за по-старите им модели интеркоми. И такива слушалки имам в каската. Сложил съм троник в 3,5 мм AUX изхода и от този троник един изход отива към тези слушалки, други изход с кабелче отива към DJI Mic 2 предавателя, който ми е тук в джоба. И съответно на сцената има една опция, която трябва да се пусне, наречена Side Tone, която позволява това, което говоря в момента в микрофона, да ми го връща обратно в слушалките. И по този начин да го връща и към микрофона DJI Mic, за да може да се записва на клипчето. Ако не е включена тази опция Side Tone, то тогава изобщо не мога да си записвам гласа, мога да записвам само това, което идва от другата страна на меш комуникацията, т.е. гласа на другите, ако караме в меш разговор или Bluetooth разговор. И така, куца работа. Всъщност, тънкият момент е, че за да си усила максимално, за да чувам, защото аз съм малко и глух, но като си усила максимално звука на сцената, това реално регулира и сигнала, който отива към DJI Mic микрофона. И ако ще е усилено, за да мога да чувам, шансовете да клипва самия микрофон и гласа ми са изключително голями. Не са независими двете неща. За съжаление. Той има логика, защото като вържиш 3-5 слушалки, нали, самия изход му се регулира, предполагам, волтажа, което базика и двете неща. Аз засилявам малко. Може би сега, като са пуснати всичките HD Noise Cancellation неща, една идея по-добре за звука, който отива към Osmo Action 4, дори на максимално усилен звук. Клипва по-малко, което е добре. Лошото е, че при такива настройки, когато са пуснати всички HD качества и Noise Cancellation, не можеш да пуснеш така наречения Bass Boost, а не Bass Boost, ми Volume Boost, който ми позволява да си усиля още малко. Защото в по-голяма част от случаите не чувам това, което се говори от среща от интеркома на другите хора. И така, куца работа с сцена. Това, между другото, доста хора се оплакват от изхода 3,5 мм на сцена, че е доста ниско нивото на звука. Общо взето, при кардото това го няма. Кардото си идва стандартно с слушалки с 3,5 мм жак, т.е. без да купуваш абсолютно нищо допълнително, можеш директно да си забудеш троник и да си разклониш сигнала и към външно записващо устройство, било то аудиорекордер или някаква камерка. И те така. Тук настигам някакви колеги мотористи. Така не можах да се засека днес с другата група, която тръгна сутринта от Суходол, т.е. да кара, а това са
момче и момиче, които карат малко по-бавничко си тестват сигурно нещо. Отворя малко шлема. Така с ниска скорост с 20 км в час и на отворен шлем съм сигурен, че записва добре звука. От девойката нещо се притесни малко. Цък, цък, цък. Абе, клипче без звук си не става, как и да го гледаш. Така че много интересно става сцена. Когато махна тези 3,5 мм слушалки и си сложа стандартните слушалки, които идват с цена 50S, то тогава звука е добре, чувам добре. Другите какво говорят в меш. В момента, в който ги махна тези слушалки и си набия 3,5 мм жак слушалки и почва да не се чува толкова силно. С отворен шлем предполагам, че карва дори малко. Шум от вятъра. Между другото, доста се пързаля. Сега съм напомпал и гумите на 27-29. No group available. Сцената нещо ми изпищя, не знам какво казвам, както и да е. Нещо си available или не available, както и да е. Гумите са напомпани малко повече, въпреки че 18-19 градуса навънка, асфалтът може би още е хладен и трябва да се внимава, защото газа се въргаля яко. Тракшена постоянно мига, както и ABS-а хваща здраво на задната. Пързаля се доста. Гумите не са чиста нови, на една година само пак. Би трябвало да са горе-долу окей. Та-та-та-та.